Камчета. Време е да пробваме. Добре. Само тази лампа там малко ме дразни. Искам да видя и летчетата как ще са. Да тествам аз. О, не става, не. Аз какви неща щех да имам, ако ставаше. Бедна ви е фантазията. С какви мацуранки. Ама не става за нещастие. От камера да правиш записи в нощта. Няма инфраред, иначе щеш да е върха. Защото аз имам една камера и тя не те какво снима в нощта. То това е целта на нея, да снима в нощта, но... Това е друга тема. Няма инфраред. Кога ще почне да слагат на камерите на геймърските лаптопи инфраред, бе? Защо няма инфраред? В смисъл инфраред на камерата. Прозрачна е малко, ама... Аз мога да го променя, това може би от някъде. Хът ми, не хът е къде, хът, това е сизото, ето, о, това е много, о, искаме така да се виждам и аз, коментарите не ми ги показва, защото не съм лайв, сега, Shortcut Recordings, Не, рекординг си друго. Хубаво си е софтуера на NVIDIA, между другото, приятелчета. Game Filter, това не е идея за какво е. Не мога да промена... Да не... Ми е толкова... Леко прозрачна е камерката. Знам. Но не всичко има като опция. Хубава програмка, но няма всичко. Има софтуер и знам, ама неща. Аз съм си малко така, като си харесам нещо и си седа с него. Така, какво имам? Тия неща трябва да ги махна, защото няма да стават хубави записите. Ето книжлетата. Тук книжария. Хогвартс. Викат ми Хогвартса. Още не съм е почнал да играя, но обмислям си купа с един лаптоп. Яви ме с звука от играта. Такъв с 40-60 видеокарта RTX. Гигабайт за 1000 до 2000 лева е то лаптоп. Ай, верно, малко по-надолу е процесора, не i9, i7, но пък за сметка на това е едно от първите i7-ци. Но въобще, процесор си е 12, 10 ядрен. 12 е даже. i5, въобще няма нищо, аз с този съм доволен къде е двоядрен i5, не. И двата са i5, има и ония, така че не бъркайте между i5 и i5, има разлика. i5 12500H, 4,5 GHz, 12 ядрен мисля, че беше или 10 или 12. Няма какво да мисля, че беше. И двете са супер. Важна е видеокартата, ново поколение, RTX тук. И то... 40-60. Аз съм преценил, гледах ги 40-70, 40-80. Значи в цената разликата е едно към... Едно към 4 между 40-90 и 40-70. Не между 40-90 и 40-60, а 40-50 па най-слабата. Затова по-добре 4060. И разликата между 4050 и 4060 в лаптоп говоря е много малка разлика. Аз лаптоп съм фен на лаптопи. И е прекалено малка разликата. Ами, ще видим как върви. Много добре си върви, в момента правя запис. Ето имайте пред, че това е лаптоп 857X. Такой RTX и iPad, първия iPad. Не, първия среден.
пак е стара, ама двоядрен iPad. Какво да говорим на повече? Аз ще взимам тук 10 ядрен с RTX 4060. Няма да е 98. 8000 лаптоп нямам. Ама вижте, 4060-ката пуска всичко от до тествано една утра при това. Какво повече желаеш, момче? С 16 RAM съм си го избрал, не с 8. Не искам повече RAM, няма, може, но не искам, няма смисъл. И... ще направим едно кое ще сега тест. Харда ми трябва много. Минимум малко ми е терабайт, но това е лаптоп. В лаптопите най-много два. Два бомба. Ама 1 терабайт ще мотори има за старт CCD. И това е, момчета, за 2000. Какво искате ви? RTX 40 на 60 най-ново поколение видеокарта и тя е много добра, между другото. Не е като 3050-ката Бокук, тук 4050-ката е добра. Доста. Но много по-добро, много, много по-добро от 3050-ката. 3050-ката беше нещо куца. Обаче от 3050-ка отиваме на 60-ка. 4060-ка. Няма да е 4050-ка, не ми се рискува. Да не е куцкон като 4, като 3050-ката. Затова 50 повече в моят живот да не съм чул. 1050 и 1650 са най-ефтините лаптопи. После беше 3050 Бокук. Минимум 3060 беше. И от тук ме е страх за 4050 видеокарта. Мерцелес. Това искам квеста да направя. Добре, да. И там е работата. Че 4060-ката като я взема, Хогвартсове му говорят всичко на утра си вървел Хогвартс, била сравнително тежка игра. Аз не съм фен въобще е никакви игри. Та мен си ми харесва Дракенчо. Ама хубаво има. Да има. Как когато зарежда и паузира записа. Така е измислено. Ама да е. Моя хубав стрелец. Някакви геймърски монитори и херцове, мерцове. Аз съм си на телевизор, знаете ли каква хубава картина си ми вади. И всичко си е бързо, никога никакви забавяния не съм усетил. Много съм си доволен дори. Единствената причина да не купувам този геймърския и моя е геймърски. Срок е. Но единствената причина да не купувам ония скъпия геймърски, защото аз пак ще играя Дракен. Какъв смисъл е да хъба лаптопа с Дракен? С часове наред, да го източим. Лаптопа с теква игра. Няма смисъл. Такава слаба. Моя лаптоп дори където е iPad двоядрен с 8 RAM, пуска тая игра 4 пъти. Едновременно. Знам, че има лаптопи къде може 20 пъти. Ама какъв е смисъл? Аз един път ще играя. Няма повече от 5 пъти да ти трябва. Защото аз си правя мултибоксинги за разни моменти, когато имаш фейдаунове. Сферични отворки, това нова. И така, започваме моя тест. Повечето лаптопи с 4060 по 3 и нещо. Той е единствения 2000. Гигабайт G5. Запомнете го, ако искате си купувате. Това е най-добрия за парите си. Няма по-добър за тези пари, казвам. Не е най-добрия лаптоп, а най-добрия за тези пари. Но да е с 4060, защото има G5-ици и с други. Примерно 1800 лева ти е с 4050, 4060 ти е 2000. Много ясно ще вземеш 4060. А виж с 4070 вече към 3 бона. О, зони по десетчицата, малко отгоре. Няма смисъл. Видеокартата не е 50% по-мощна, а цената е 50% повече. Има ли смисъл, момчета? А да не говорим за 4090-ка. Същия лаптоп. С малко по-добър процесор, разбира се. Но 4090-ка отива на 7000-8000. А това е 4 пъти повече, а видеокартата 4090 не е 4 пъти по-силна от 4060. Малко се отклонявам от темата игра, нали? Но говориме сега тук за записи, за работа, за тестове. Ей, Дракен, чувам. Аз най-накрая го излагах да върви без да ми спира. Има едни, пак малко може, докато правиш записи, записът ти забавя. Но
Добре. Имал съм и по-големи проблеми, като не бех реинсталирал Windows 4-5 години. Майката си трака, мамци. Сега теста е дали се чувам аз, дали се виждам добре. Не се виждам много добре, аз това и само пъцам, защото е сенчесто. Нали знаете, в продукциите камера има камера осветление, камера звук, камера така Олимпса и така нататък. Тук е една асусровската картичка, обаче когато има осветление се виждам по-добре. Аз мога да ви покажа с телефон, като му пусна светкавицата да видите. Ето, вижте. Значи, ето, как да го направя. Значи, е, това е цялата истина. Нямам осветление, защото лампата е зад мене. Такива ще са ми записите за бъдеще. Това е. Тъмън да не ми се вижда грозната мутра толкова много. Да. Аз сега в принцип въобще е да са за такова нещо, но да се прави такова някакъв. Дали малко светлина от сън, ни стади нищо да я оправи, вижте отзад възглавници, работи. Те направо, там ми е да се запране тук и приготвил неща. Сега ще поизчиства някой ден и ще правя пък по-така, по-спокойно лайфчета. Обаче ще книжаря, тук. А тук касетки, хромови касетки, момчета, хром, метал и сетки ретро записи. Pink Floyd, Rolling Stones и какво ли не е. Purple Pink Dots. Аз му викам Хахич. Много различни такива от 80-те и 70-те записи. Това ми е първи искрен запис. Дет се вика, да ме се запознаете, за да може да видите какво за човек съм. Бърбуранко, ама то така, по-интересно. Може да дигна малко звука на това, но имам чувство, че когато записваш с лаптоп, а мен звука ми идва от телевизора, това е хубавото, далече са колоните, но когато записваш с лаптоп, микрофона поема, може би някаква настройка, не знам, микрофона, ако много усила звука, почва да записва от звука, от колоните почва да дърпа и да прави записи, не какъв гаден запис се получава. Аз искам да си ми записва звука, както си идва от играта, да си го взима. Едно към едно. Потока. А да ми фаща само гласа. Не ще да взема никакви слушалки гадни, какво ли не. Не обичам слушалки. Има колко искаш слуша, аз ще си купа сайди, с това съм решил хубав геймърски. И макар че то си ми е добре за видеота. Мен ми е много удобен. Това за видеята па и си е добър. Кума. Той си е нов то. Просто обикновен такъв офис то. Въртящ. Ама харесах си един. Аз като си харесам нещо и оранжев колгар. И сега е на много добра промоция, няма да казвам къде какво. Colgar Armor Pro. Няма никакви реклами работи да правим. Има и промокодове и работи. Няма да се занимаваме с глупости. Но 100 от 550 на 380. И е доста второ место по най-добър стол от фирмата. А Colgar аз много не я знаех. Някакви мишки там ми се струваха смотани ефтини. Защото примерно аз имам GHXT105 Изо. И си ми харесват моята мишка. Спрел съм и свет. Аз си избирах лично. Ето е да ми е като лаптопа да ми свети червено. И може и зелено, може и друго. И гледам някакви колгърси от по-ефтините. Ама се оказа после, че не са толкова. Че е на нивото на Razer, бе. Мислили ли сте? Значи стола, то, не знам ли има столове Razer, ама точно то. Има някакви за по 200 лева столове, видях. Ама са... Взимам нещо да е малко по-добро. Гледам, че другите го взимат. И Colgar май била добра фирма. Не, аз, а, в смисъл, аз ги знам фирмите, но не знам коя е добра и коя не. Razer знам, че е добра. Аз съм си от едно времешни фирми. Microsoft знам много добри и така нататък. Оригинално много скъпи. Ама сега почнаха да излизат разни последните 20 години периферии геймърски.
Са много не ги знам. Знам Razer, ама... Нещо им Razer. Мога си вземе една мишка. Има там... Деатадър, ама... Няма смисъл, бе. Та си е добра, върши ми. Знаете ли каква хубава работа ми върши? Даже аз не го слагам на най-бързото. Зелено само. По-прецизна, по-бърза. Луна е Деатадър. Чел съм. Ей, Деатадър версия 2 е била топ. Ама, нещо бе. Дракен. Че играем с такива. Това е за други работи. За шутъри. Да си по-точен. Там 1 милиметър има значение хедшот, мечот. Аз шутъри не съм фен. Събирам си аз дейлито, възможно най-бавната направа на дейли. Иначе съм си с драганчето. А, драгана бил по-лош от стрелата. Ето. Аз съм си направил билд, между другото, с който мога да си сменям само нагоре, надолу. Гледайте са. Цак-цак. Скидате ли? И няма проблеми. Най-силна си е стрелата. 10 си има в нея. В това си има 10 и в това си има всичките и това има 10. И за всичко супер. Единствено губа от дървото кръв, къде възвръща самахна, тя взима много точки. И това ми е троен билд за PvE. Нема аз постоянно, като искам стрела, да злато да дам, като искам драган да сменям всеки път работи. Изчислено е много добър билд, да знаете. И пестелив билд. В смисъл и бърз, то това е по-важно. Не всеки път да влизам аз тук да сменям стрели, работи. Сега ще ви някой път друг път ще го покажа специално. Не знам дали не правя грешка, че говоря на български. Ама да ви кажа по-приятно ми е така. Аз на английски ще говоря. Мога, ама не е същото. Имаме си достатъчно фенове. Ще правим на английски, на български. Ние също сме американчета. Знаем английски повечето. Дракен Сак е игра, която е преведена на български. Значи има много българи. Така че надявам се да имам аудитория и българска. Не знам колко ще стане, дали някой ще го гледа цялото видео, но това е просто тестово видео. И ще имаме. Почват сега евенти. Защо не ми го пуснаха днес като е мръсници гадни? Какво ще правя цял ден? Днеска съм почивка и исках да цъкам евентче. Че събирам аз дневни, аз го минах май дневното. Не съм аз си знам, трябва си една карта. 36. Аз това си карам на изуст. Това ми е тест за приказка, за записи. Ви обяснявам някои неща и гледни точки мои. Такова гърчето и съм решил, защото моята клавиатура, понеже много ги троша, няма къде да удариш бе майка му, бе. Няма тук всичко е... Значи мишката няма да удара. Чупих я миналата. Хубава беше. После видях 50 лева струвала, защото беше с лаптопа, беше. И викам, а не. Търсих я, даже я няма, бих си свикнал с нея. Една тръст, GTX-те. И си взех и за GTX-те. И знаете ли какво стана, момчета? Знаете ли какво стана? Абе, не има къде да удариш, като си ядосаш, бе. А, ще удрям аз по светещи геймърски клавиатури, да, бе. А, лаптопа! Момченца мой. Има аз съм. Преди понеже използвах клавиатурата на лаптоп. Си ядосаш и дум! Край! Отиде хардиска. Защото аз имам и втори хард. Нищо, всичко му е сгори, бе. Трябва си една клавиатурка за откат. Като се ядосващ. Поне знам, има време да се ядосам. Въздържам се, ама понекога вече, като малък трошех, ако сега се въздържам, защото и аз съм готов. Лаптоп за беше 2 бона, 3 някъде. И го бех изгорел, да ходих да го правя. Пай преди това съм чупил друг лаптоп. Аз нали казвам съм си фен на лаптопите. Компютри, ма не ги неща. Цял живот съм бил на компютри. Моя компютър преди 10 години. Повече, 13 вече, то остаряхме. Побелях и остарявам. Знаете ли какво?
беше най-наградения за времето си. Нямаше какво повече да му надграждаш. Две по две рам. 4 рам не мога повече. 4800 от Хон по 2. 5 и нещо да е бил най-силния. Няма смисъл, разликата е нищожна. 4800 от Хон 2. 9600. Малко по-надолу, както виждате. Аз винаги съм малко по-надолу. 4800 от Хон по 2. Аз лично съм си го сгодовал. 2 по 2 рам. Кингстън съм гледал тогава. Сейгейт хард. 500 хард за тогава, за преди 13 години. Беше най-големия хард. И те са лаптопите с под 500, бе. Още с по 4 рами 500 най-слабите. И ми искат по 6 лева в магазина. Аз преди 13 години съм го имал това. Значи 2 по 2 рам. 2 по 2 рам. 4800 по 2 от Home. 9600 GT GeForce. Знам има 9800, знам има 5000 процесор. Но малка разликата. И цената е била много трудно се намира тогава. Това най-силното. Най-най. Вместо две торби, една торба, ама си малко пари, мама си малко, малко по-надолу. Това им беше машината при 13 години, геймърска. Не лаптоп, комп, сан, кутия, BMW, светещи фарове. После друга беше една червена робокопска, я направих. Това е, имал съм компютър, аз искам си лаптоп вече. Лаптоп, ако нещо стане, си го взимам с мене, хода си напред-назад. Малкия е мощен. Моя сега не, но той лаптоп е вече на 6 години и не се разваля. А компютрите постоянно гърмат дъна, постоянно гърмат захранвания. Това са и нещата, къде гърмат. Писна ми, дъна постоянно сменяш на 2 години. А тука, нищо няма да пипам с години. Лаптоп има на по 20 години, не са изгорели. Имам много лаптопи, аз стари. 5-6 лаптопа. Модели 2002, 2005, имам да имам 2000-та година лаптоп. Нищо, още работят. И даже си има и вграден екран към всичкото. С други думи, можеш да го преместиш набързо в другата стая и да си отвориш. Можеш да си идеш някъде, имаш си екран. А компютър, какво че мъкнем компютри? Не става, не става. И затова друго си е лаптопче. Въпросът да е мощно като компютър. Лаптопите знам, че не са мощни като компютър, но примерно този с 4060-ка имам предвид, че не са мощни като компютър. Знаете ли що, момчета? Защото 4060-ката се води мобилна версия и е по-слаба и по-малко памет. Тя е с 8 памет гигабайта. А 4060-ката за компютър е 12 памет и е по-бърза също. Така е с всеки един модел на Nvidia. Мобилната версия е по-такава. А що забравяте, че това е много важно, но пък и от към ток. То 200 вата има ли видеокартата 40 вата, 4060-ката. А иначе е 200 май на компютъра. Като играеш по 20 часа, цяла машина 600 вата или 200 има значение. Може да е много важно, ама и това го отбележим. Не е заради това. Пак ви казвам, лаптопа си е лаптоп. По-безпроблемен е. Вижте, като изгоря някоя част, тогава става страшно. Ако е дъно или видео. Не го събрах. Никога не ми стига едно. Имах си аз една мантийка. Мошенническа. Падаха по три вместо по две. Старите времена. Ми я преебаха от тия мръсници. От Big Point. Не, Big Point ли беха, да. Преебаха ми мантийката. Теме както са. Имаш от сета на Драган плюс едничко да ти пада. Всеки път като удариш квест с предмет ти пада едно. И всеки квест предмет го пада по два пъти. И има една титла. Се събира по ония свят там, какъв беше. Тя се събира много по-лесно. По три ти падат. Сега не знам дали ще намеря. Тук 1000 титли. А сами падат по две, аз трябваше да събера тогава. Ми се правя, ей, виждаш карчета, тук най-добрите в играта. И турелите и турата. Ще играем 2 дни, ще... Две... Нема спи, бе, куде ли ще съберем, ако ни е зла?
Так стикс, нямам го. Много, много яйца са. Майко, трябва да събираш хиляди яйца. Сега ще събера Ектактикс. Ектакстик. Ще го събера малко, малко не ми стигна. Чупих се да събирах яйца като ненормален. Ще ви покажа Ектакстик. Идва, идва. Утре. Нали утре? Да. Да. И сега ще ви покажа тази титла къде се събира с шесуна фалшивата мантия. И вместо по 200 драган, нали пада едно ковчедже, синичко, пада по 200 драган, а с мантията падаха по 3. Има нещо беше, сега ще ви я намеря. Мисля, че не, това е друга. И тази се събира. Трябва да имаш нерви. Ето, Overlord. Убийски демони. Да, а тия демони се появяват, когато събираш никой с предмети по бригавик, по бригавик. Трепаш, има едни специални, къде на 2-3 карти се появява по едно. И ти пуска едно квест предмет, ти трябва да събереш 100. Когато си с драган, ти падат по 2 едновременно. Когато си с онамантия, по 3. Вижте са. Ето един кусур. Когато камерата ми е от тази страна. Аз ще си я преместя от тая. Ама като я преместя пълта, няма да виждам чата. Като си пиша с хора. Горе. На черешата. Горе ми е картата на играта, ама. Мисля, че не в тази игра не е горе. Дяволото горе. Е, сега ще видите какво измислих. А, така. Ама не се виждам, ама нищо. Аз и по принцип се виждам, сега се виждам, но какво се гледам? Ето. Виж как мърдат двете главички на героя и моята. Гледайте сега за какво ви говоря. Е, тия кръчета. Виждате ли ги Демон Ларден? Пада, е, съм се събрал в определена карта. Взимаш квеста, не го връщаш и го препетваш пак. И като убиеш определени Демон Лардени, те ти падат на рандом по различни на картите. Четири има шанс ти се появят, примерно в Бригавик. Появява се един, трепаш го. После може се да го повтори, може ти се падне втория, третия, четвъртия. И така. Горе птем станах прозрачен, но нищо. И, разбрахте идеята. Тук па не си виждам предметките. Май ще искам. Трябва да намалиме моето величие. Моето величие ще го намалиме и ще си се сложа пак долу. А! Те принцип, знаете ли къде се слагат? Нали казвам тест, видяхте ли? Трябва да тестваш нещата от живота. Изчистих глас. Гледайте сега, пичове. Точен съм. Сега ще видите. Ръвчо. Но въпросът е, че така па много големо, не виждам нищо. Има ли среден вариант? Но така съм малко въшле. На тази голема резолюция. Обаче па вижте, точен съм. Все едно изчислен и се виждам най-добре така. С принцип е така, седех за да се гледам, а сега деко насам ще гледам. Като цяло, това е Демон Лорда, а утре е Тастик. Сега ще видите, мани го Демон Лорда, няколко лорда са ми останали. Какво да ви обяснявам? Вие трябва да ви знаете нещата. Ако трябва някой път ще направя видео специално за тази титла, да ви обясня как се взима. Тя рядка е и някой ден може да изчезне. Сега ще ви покажа Тастик. Докъде съм стигнал да видите 5-6 хиляди яйца, 10 хиляди трябваше май да събереш. Спринг, гледайте са. Тук съм се отказал, знаете ли защо? Защото аз имам магиосник. С него ги бех събрал. И то се отказах, защото трябва всичко от начало. Ето го. Ети яйца са много.
Много са. Много са. Много са, братя. Обаче, гледай са. Гиантек 200 пъти, да, бе. Кой ще ти го убива това слона? Това нещо есенция трябваше, май. Тонове. Тонове кръв има това животно. Много е. И Даран. Ооо. Няма да има ектастик. Кой ще убие Даран 500 пъти, бе, вие? Говорят ли сте? Има ектастик герой. А, моя герой е ектастик мага. 5000. Само всичко бех минал, само шибаните яйца бех останали и да ви кажа, те са ги променили, не беха толкова много. Не беше 500 пъти Даран. Кога път съм го убил 500 пъти? Не бе, не е ектастика, ма яйцата ги намалих доста на мага, сигурен съм. Е, сега ще влеза в мага да погледна и ще ви кажа. Но е, ако ще си бърбориме, няма проблеми. За бъдеще. Да е по-забавно, че и без това играта е толкова тъпа. Малко да ви разнообразявам. Ето. Мани го са това. После ще си върна квеста. Искам да видя в мага дали имам ектастик. Магикус. Това ми е първи герой. С него има някои неща, които ги нямам в Стрелеца, но Стрелеца след това много напред. Стрелеца след това много напред. Най-мага изостана. И въобще не съм играл с него. Малко така лесни неща, като е това оръжие, примерно, взема. И разни. Ето амулет, примерно, важен за маг. Някакви е такива луци. Няма смисъл, не ми се занима. А, евенти. Гледайте са ектастик, тук съм сигурен, че съм напреднал. Нямам титулата според мене. А, нищо не съм направил, бе. Абе, помня, че се бех нещо амбицирал, бе. Бъркам еветите, на некои евет много играх. Мамичката ви се, бе. Той ли беше нещо, много се мъчих да мина. Много трябваше нещо да събираш. Аниверсали ли беше? Имаше едно, къде трябваше 10 000. Ето ги бе! Еко опенерс. Да бе, бъркаме бе. Това е яйца и онова е яйца. Бъркам ги. Гледайте са. Гледайте. Кой има титлата? Да, да, знаеш колко съм си играл тази титла. 10 000. Това тук е ектастик, пак са 5 000. Сега ще видите ви. Там са 5000 ектастики, пак е много трудно. Имам видео как съм взел титлата и как съм отворил над 1000 камък, даже над 2000 камъка май. Ето тук от пинятите, от този черв. Е тук. Имам, но не ги качих. Ще ги кача на следващия вид. Няма смисъл сега, че от хората какво е това. Няма гледания така. Гледайте са аниверсари. Не аниверсари. Всичко съм. Например, тази титла е Драканиан Хел. Ето я. Това е от оръжието титлата. Якото оръжие къде не пада. 1000 пидиоти. Да блъскаш. Събери ги 1000. Да, да. Знаеш колко събира. Не става така. И тия 999 бая играчка да ги събереш. И другото. 9999 яйца. А да събереш такива. Аз не имах премиум и трябваше май едно по едно да ги събирам. Мамата си трака. Те падат и от това по 15 и по 40 май падат. Но пак са 9999. Е, тия се събираха 2 часа горе-долу. И е, тия беха най-скъпоемките. Транчоните. 1000 имах. И отделно имах още 500. 1000 камъка съм отворил е тук. Не, те по 5 искаш или по едно, по едно. 1000 камъка. Падаха империали. Имам. Аз даже клипа така съм го направил, че само като падне хубав камък тогава. А не, 1000, тук 3-4 часа видео. Като падне някой империал, чак пускам. Иначе на пауза. Еми, няма. Бех с друг софтуер тогава. Айде, че интернета нещо да приключваме, че нещо се забагаса. Не ми прецака видеото. Не, вижте. И без това свършвам вече.
аз ще почвам да правя видеа, с които ще играя. И ще има коментари по игрите. Ще покажа различни неща. Сега няма да мога да мине коста. Ще покажа в бъдеще спецове за джудже. Спецове за магиосник. Леден магиосник, електрически магиосник. Имам го и отровния магиосник, но няма смисъл. ПВП спец. ПВП. Имам пред специализация за ПВП. Специализация за на джуджето Тесла, на джуджето физически щети, на джуджето това е. Има и огнен. А, и огнен, и огнен специализация. Който не знае как да играе с тия класове, ще има. И така. Айде това. Казвам, че интернета ми е в боковка, иначе тях по 5 да си отварям съндъчета. Трудно е, но не е невъзможно да отвориш 5 съндъка. Тук пише 39, ама ми зарежда много време на картите. И ми губи. Хората вече са в средата на картата, аз съм още ми зарежда. Нали като ме пусне, виждам къде са другите. Те убили вече по едно, аз... А, представете си, аз искам да правя 5 съндъка, как ще стане това? Няма никога да стане. Не казвам, че стрелеца му е лесно, но не казвам и, че е невъзможно да го направя. А дали е възможно да го направя според вас, когато интернетът ви зарежда, да не влизам сега да ви покажа. С други играчи се усеща най-лесно, защото те вече са влезнали на Stonehill, те вече са към края на картата. Нали тя е една малка карта, да? Аз още ми зарежда. И ми после викат, ама ти имаш едно само да убиеш, а ти да го убиваш. Ами... Не, че не мога да убия, момчета. Не, че не мога да убия. Ето юб си щета. И ами кръв няма да ме свали. Той така имам кръв, но в принцип мога да си един. И това тази щита не ми е максималната. Аз съм си подредил така предметите. Ето вижте къде съм сложил бързината. Къде съм сложил тия. Тия не трябва да са тук, тия трябва да са на друго место. Ама аз съм си ги приготвил, така че не са ми подредени идеално камъните. Тук трябва да се сложи не спи и тази щита. Аз научно съм го направил, за да мога да си премествам първо пъто. Цак. Изчистил съм си го само с смяна, без да вада камъни. ПВП гера ми е го е. Цак, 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 цак. За най-много спид трябва. Айто ги златните ви души. Премима. И това кръв е така. Може и щита да си премествам за ПВП. И това нарочно седи тук. Защото иначе щеш да седи тук в етия кавиците дават щета. Обаче, това седи тук, за да има movement speed в тия, виждате, и няма как. Това ще е друга тема, и за първо път ще говорим. За да не сменям злато всеки път, време, злато, тук идвам, а всеки ден за първо път дейлите трябва да сменим. Мен ме мързи предметите да си спена, поне кога влизам да си взема и тия дневните. И така много се отплеснахме, исках само да направя един тест. Ще има яки лайфове, обещавам ви. Абонирайте се за мене. Искам да направя 1000 абоната, това ми е мечта. И какво да ви кажа? Вие сте си фенове на Дракенсанг, ама аз ще играя и други игри. Некой ден ще изиграя целия StarCraft 3. Аз съм ги превъртел тия игри. Ще изиграя... Има една игра Fallout. Ама не, она New Vegas с шутера, а има е така като тая, RPG, ретро RPG, нищо не знаете ви откъде почват игрите. Fallout 1, Fallout 2, всичките съм ги превъртал по 3-4 пъти. Вече поръснах, нямам време за толкова време да карвам, бе. Пак куплю акант, вие го купивците. Немам доверие на тия мошеници. Пращат ти пари, аз от World of Warcraft знам. Аз съм стар играч на World of Warcraft. Пращат ти и после си ги възвръща. И ти изчезват от акаунта. Демек се навия да ти прати пръв парите. Защото той си ги връща. Така не се научих точно как се работи. И с PayPal, да, идват парите. Уж се изложиш, трябва да там има някакви неща, къде ги следиш. И ще му дадеш паролите и после си... Нещо драубеква си парите и въобще ти изчезват от акаунта.
и си на минус даже. Бих продавал така злато. И след това съм продавал само на сайтове злато. Охо, имал съм билиони злато в World of Warcraft. Имах 2 билиона злато. Банаха ми акаунта, не съм при ботове мошеници. Просто съм продавал, слапвал съм предмети. Фърмил съм предмети нон-стоп. Фермер бе голем аз на World of Warcraft. Ама за някакви, накрая много падна злато, за някакви малки доларчета, няма смисъл. А Diablo 3 да ви разказвам аз. О, там 6-7 хиляди евро, Golf 4, 2 и 5 съм имал. От Diablo 3. Спятайте. И това не ми беше всичкото. 6-7 хиляди евро съм имал Diablo 3. Как се надявам аз пак, ама няма да има заложена къща в Diablo. Diablo, това няма смисъл, Diablo Resurrected. Некви иронички там за $1 да се мъчиш да фармиш 3 години. Аз ви казвам, най-големия буклук предмет. Примерно падат ти е този предмет. О, това е ценен предмет, повярвайте ми. За този предмет, ако имаше заложено нещо в играта, щеха да върват много пари. Те ще си ги изкупат и ще си остане. И ще го пускам. Защото тоя не мога фармиш неограничено. И дори да си добър герой, най-много две такива да вземеш. И ще ги шитнеш. 200, 300, 400, 500 долара, вярвайте ми, върви един такъв предмет, повярвайте ми. $2000 беше продаден в Diablo, един предмет. Най-добрия обаче. Не пада. Падат много други буклучета, по $5, по $12. Играеш цял ден и си, казвам ви, 60-70 долара на ден си правиш. Та игра няма да се случи това нещо, защото можеш да дупликираш. Може да имаш няколко героя, не да дубликираш. И прямо влизаш с този герой и си бустваш другите. Безплатна ти е регистрацията. Може да направиш 50 героя. 5 героя в група, каниш ги и влизаш и си взимаш ето амулет и после го продаваш. Популярен, има го в играта. Няма да е много, ама на $10 и като го имаш 5 пъти. И то така се срива цената. И ще отиде на кино. Това са други технологии в игрите, мога и за тях да ви говоря. Играл съм доста игри, но Дракен сега е нашата стихия от години моята и вашата. Това, нека да се придържаме към нея. Айде, момчета, това беше просто тест.